В кои части от България се развиват гръмотевични бури към 30 май вечерта? Ще ви покажа карта, която от сайта на windy.com, на която са визуализирани радарни изображения. Има и анимация от радарните изображения за последния един час, така че може да видим точно как се развивали гръмотевичните бури и на къде се движат, каква е посоката им, каква е силата им също така. И на тази карта са визуализирани и гръмотевиците, т.е. може да видим в реално време къде падат гръмотевици и къде са падали за последните минути. Като нека сега да погледнем тази карта, виждаме анимацията. Може да видим, че гръмотевични бури има само над Западна България в момента. Като ако доближим тази карта, ще може да видим, че в момента гръмотевичните бури са на юг и на изток от София. Ето тук може да видим към Пирдоп, примерно имаме едно гръмотевично ядро, където има доста гръмотевици в последните минути. На север от София виждаме, че също има валежи, но тук вече почти са спрели гръмотевиците. Имаме на отделно ядро тук в Северо-Западна България гръмотевици, но като цяло на другите места е само дъжд. Така, също така може да видим тук над Сърбия се развиват гръмотевични бури в момента. Но нека да погледнем и условията от към гръмотевични бури. Условията на атмосферата за гръмотевични бури. Тук ще ви покажа една интересна карта, която е от Lightning Wizard. Това са картите, които ползват екипа на EstoFX, които са най-добрите за Европа за прогнозиране на бури. Това са техните карти. И започваме от 30 май вечерта. Нека да видим тази карта, която аз много често ползвам. Тя е карта с комбинирания срез на вятъра. Това е промяната на посоката и скоростта на вятъра във височина. Именно за този слой от 1 до 8 км. В комбинация с комбинираният кейп. Това е конвективната налична потенциална енергия за комбинираният слой, за по-дълбок слой. И нека да видим сега на 30 май вечерта какво е положението. Имаме известна нестабилност над Западна България, включително и над Централна България. Нека да видим как се развива в следващите дни. На 31 май сутринта вече виждаме, че вертикалният срез над Югозападна България се засилва, но нямаме добро засичане на вертикалния срез на вятъра с конвективната налична потенциална енергия. Най-силна тя е в Североизточна България, където вертикалният срез е по-слаб. Но тук примерно около 5-6 вечерта на 31 май виждаме известно пресичане на конвективна налична потенциална енергия с вертикален срез на вятъра, което означава, че в тази зона може да очакваме и една идея по-добре организирани бури. Т.е. утре в следобедните часове очаквам бури, които да се развиват в района на Търговище, Шумен, Добрич. В този район очаквам да се развият гръмотевични бури. Също така тук все пак има известно засичане на вертикален срез на вятъра с конвективна налична потенциална енергия и в Централна България, така че там също локално може да видим и по-силни бури. В последствие на следващата дата, която е 1 юни, отново имаме нестабилност, като тук основното засичане на срез на вятъра с конвективна налична потенциална енергия виждам, че е над Северо-Западна България. Така, когато отидем на следващия ден, който е 2 юни, може да видим вече, че конвективната налична потенциална енергия рязко скача. Тук може да видим над 2000 чаула на квадратен метър на места локално в Източна България, което като цяло покачва шанса от бури с повече светкавици, защото ще има повече енергия за бурите на 2 юни. От друга страна, вертикалният срез на вятъра няма да бъде много силен, ще бъде около 10 метра в секунда и то не на цяла България, така че не виждам условия за много сериозни бури, но все пак има достатъчно конвективна налична потенциална енергия, за да може да се развиват и градушки. Така изглеждат към момента условията. Всеки един ден ще стават по-добри условията за бури. На втори вече виждаме повече енергия, така че със сигурност бурите ще могат да продуцират повече светкавици и естествено локално ще има и градушки.
А вече, ако вертикалният стрес на вятъра беше по-силен, там можеше да имаме и още по-силни бури, но за момента не изглежда много сериозно. Така, ами това е обновлението, което имам към момента, от към какво се случва от метеорологична гледна точка за България, и очаквайте следващите анализи от мен.